Слушаме куме Яша. От Зорале кумесе специално е шампионесе. Идемо! Хайде кумеске! И една пара поздрави само за най-мощния кум специално. Айде кумеске! И още една пара за най-добрия кум специално. Айде! Още пари от кума! Яша е кумеске специално! Айде куме Яша, Яша! Че! Еса! Айде! Че! Куме! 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 Куме, куме! Още една пара от кума! За най-мощния кум специално! Оригинално! И още една пара поздрави само за европейските кумове! Няма такъв кум и няма да се роди! Айде куме! И още една пара само е кумейски! Аха! Чак! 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 И още една пара! Поздрави само! Е най-шукаре куменске, най-шукаре комицаке специално! Айде с дремата! Чай! Чай! За най-оборотния кум специално! За най-мощната фамилия! Айде куме Яша! Яша бе куме! За най-мощните кумове специално! И специално за малкия кум специално, за Чеко, за нашия колега. За малкия кум, за Чеко специално. Айде! Айде Гоше! Дайте ми си минор! Поздрави специално! Това е бате! Хей! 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 За Чеко специално! За нашия колега, за малкия кум! Айде бе куме! Аха! Аха! Значи, оркестъра казваме така. Благодарение на кума и на тези готини чорбачи, оркестъра се чувства на почивка.
момчета пристигат още оригинални 10 куршума. Поздрав специално за шефа и за шефката. Шемгата, шемгата, за шемгата, шемгата, за шемгата, шемгата, за шемгата, шемгата. Още пари пристигат от кумовете специално. Само е барбале куме се, та е шукаре кумичка ке оригинално. Епа! И за шефките специално. И за шефката, шефката. И за шефа, за шефа. За шефката, шефката. Още оригинални 10 евро от шефа. Още 5 оригинални точки от шефката.